Здравейте, драги приятели, предприемачи, бизнес-ориентирани хора и креативни личности. Днес искам да запиша едно видео, в което да ви обясня защо всъщност има работа за всички. Много хора казват, ето в България няма работа, или пък трудно се намира работа. Сега аз просто си вървяхме тук с кавата, записахме други видеа и на тръгване реших да запиша друго видео, защото видях ей това нещо. Ева малко по-наблизко кава да го покажем на хората. Гледай сега, колко работа има по това нещо? Нека се замислим. Някой е осъзнал, че има нужда. Нужда от някакъв тип подобрение. Има хрумнала идеята какво да бъде това подобрение. Друг, може би инженер, е измислил каква да бъде формата на това нещо. Конкретно, функцията, която има, е, че тук има от една страна закачалки и след това има дупки, в които хората примерно да слагат чадърите. Окей. Значи някой го е измислил. Друг е направил проекта, каква да бъде формата, какъв материал да бъде и как да бъде сглобено. Трети го е боядисал в определен цвят. Четвърти го е монтирал. И пети, който може да бъде третия пак, го поддържа и го боядисва и го ремонтира, ако се налага. Съответно, вижда едно парче дърво, което прави нещо, което не съм виждал. Предполагам, че е за чадъри, тези дупки, но виж колко хора са включени в това. Сега, ти замислиш ли са колко работа има в един автомобил, примерно. Всяка част трябва да бъде измислена, за да разрешава определен проблем. Всяка част трябва да бъде направен дигитален дизайн, 3D дизайн, визуален дизайн, как да бъде сглобена правилно с всички останали части. Всичко това трябва да бъде измислено. Някой трябва да направи прототип. Инженер да направи прототип. Значи ти представяш ли си това? Не само, че някой трябва да измисли тази част за автомобила, да направи дизайна, да направи прототипа, след това трябва да се тества. Значи някой трябва да го тества това нещо. Този човек трябва да знае какво прави, нали? Смисъл не става, бай Николай да ти го тества. Не, той трябва да е човек, който да знае как да го тества. На физическо натоварване, дали се изпълнява правилно функцията, дали се сглобява правилно. След това да върне фидбек, как да бъде подобрено. Инженерът трябва да прегледа този фидбек, да го подобри. Тогава трябва да се направи перфектния калъп, фабрика, където се произвежда тази част. Да се чистят материали, да се чисти стойност, продажна, пазарна стойност, производствена стойност. Това са хора, които разбират от финанси, от математика. Дори аеродинамика трябва да има във всичко това. Каквато ще е динамика. След това някой трябва да я продава тази част. Някой трябва да може като я купи да я занесе на майстор, да я сглоби тази част. И след това някой трябва да управлява този автомобил. Разбираш ли колко много работа има на този свят? Значи аз не мога да разбера хората, които казват, аз по принцип много ме е скучно, е така презинам. Въобще някой ми каже, че му е скучно все някога. Това нещо не го разбирам. Как така ще е скучно при положение, че света има нужда от такива неща? Това е просто парче дърво, което някой е измислил как да бъде полезно. Хубаво, измисляш го, правиш го ефтино, правиш го добро, правиш го стабилно, правиш го практично и го продаваш на супер много хора. Значи, има ли работа за всички или няма работа за всички? Според мен проблема е там, че много хора търсят оправдание. Няма работа, ама за тая заплата какво да работя? Измисли си работа, бе, човек. В смисъл, нека бъдем реалисти. Какво направих аз преди? Има 11, 12 години, може 10 години да са били, да знам. Бъркам ги. Какво направих? Останах без работа. Нямаше работа. Измислих си работа. Ей така, буквално седнах и си измислих работа. Почнах да уча от YouTube. Почнах да гледам видеа от хора, които знаят за какво говорят. И си казах, брей, той или е много добър актьор, или наистина ми казва истината. Намерих друг, бе и той казва също. Намерих трети, бе и той казва също. Чай малко, тия хора може би не си ги измислят тия работи, защото един да е превъртял добре, ама всички да са превъртели, няма как да стане. Има много работа, има много хляб по света. Обаче има много оправдания, има много мързел. В друго видео ще говоря за трите проблема на българина, конкретно, въпреки че българите не сме най-зле. Моля се, имам много по-объркани държави, много по-объркани народи. Ама българите, ние сме невероятно животно. В друго видео ще говоря за трите главни проблема на българина
И със сигурност ти, както и аз, имаме поне някакъв такъв проблем, върху който можем да работим. Както и да е, това, което искам да запомниш в това видео е, че има работа за всички, но не всички искат да работят. Няма да въртам повече, това е. Мисли си днес, мисли си утре, мисли си в други ден. Няма ли работа, няма ли пари или просто си намерил все някакво оправдание да не започнеш да правиш това, което знаеш, че има смисъл да правиш. Чао!